децата и техните родители наистина се забавлявахме с господин Красен Кралев. Кмета на община Велико Търново инженер Даниел Панов. Областния Много съм щастлив, че съм днес тук. Вчера беше един голям празник за българския футбол, финал за Купата на България. 20 хиляди души аплодираха двата най-добри отбора, стигнали до финала, но днес мисля, че още по-голям празник, защото в рамките на 2 дни над 400 деца участваха в този турнир. Това е и философията на Министерството, на нашия екип. Ние вярваме, че колкото повече средства и внимание се обръщат на малките, на подрастващите, на децата от най-ранна възраст, толкова по-здрава нация ще имаме, толкова шансът да излезат такива спортисти и футболисти, които са излезали от Велико Търново, като гениалните Краси Вълков, Трифон Иванов, Цанко Цветанов, Бончо Генчев и други да не засегна, шансът ще бъде по-голям. Дори да не станат професионални спортисти, тези деца завинаги ще имат любов към спорта, ще имат физическо образование, което да позволи да бъдат здрави и силни българи. Благодаря на организаторите, на кмета, на компанията спонсор и на всички бъдещи млади шампиони, на техните треньори и на вас, които толкова рано сте ги запленили към магията на спорта. Благодаря на всички родители, успех ви желая, да сте живи и здрави. Дано повече такива моменти да не намераме. Благодаря на министър Красен Кралев, а сега специалният подарък, подготвен за него от председателите на спортния клуб Десислав Бошков и Николай Колев. Здравейте, мили деца! Здравейте, уважаеми съграждани, господин министър, уважаеми гости! Изключително съм щастлив, че този празник се провежда в Велико Търново за толкова много деца. Ще бъда по-кратък. Позволете ми първо да благодаря на родителите, на бизнеса, на всички уния, които възпитават, и най-вече треньорите, пропусна да кажа, всички уния, които възпитават нашите деца в дух на спорт и най-вече уважение към футбола и респект. Защото знам и аз като родител колко е трудно децата да ги махна от компютъра и да ги пратят да тренират. Така че знам и на вас какво ви трябва и какви усилия полагате. Но Велико Търново винаги е бил спортен град и ще продължава да бъде. Така че се надявам с инвестициите, с отношението най-вече на министър Кралев и на неговия екип, на Министерството на спорта
и положителното отношение на правителството към спорта, всички тези инвестиции, които се подготвят за Велико Търново, ще дадат едни добри бази за спорт на нашите деца. Искам да пожелая на малките болярчета да бъдат устремени в футбола и се надявам, че от тях ще излязат и бъдещите не само национални футболисти, а бъдещите какви? Я ми помогнете? Шампиони във футбола. Успех! Благодаря на инженер Даниел Панов. Поздравления към децата и техните родители ще отправи и господин Петър Христов, собственик на компания Лактима Балкан, генерален спонсор на спортен клуб Болярчета. Господин министър, господин Кметър, господин областен управител, господин Костадинов, уважаеми родители, мили деца, много неща се казаха, много неща се направиха през последната една година. Аз бих искал само да ви благодаря за това, уважаеми родители, че вие заедно с вашите деца се грижите за един по-добър свят, че ни позволихте да бъдем част от това голямо семейство на болярчета, че създаваме един красив и щастлив живот на всичките наши деца от нашия град и съседните, разбира се. Искам да ми позволите да ги поздравя от наше име, че тази година тези мили деца се представиха блестящо, че станаха шампиони, че бяха фейрплей в спорта и че отделят от времето си да спортуват и да се чувстват по-здраве. Благодаря ви на вас. Пожелавам ви здраве, прекрасно лято и до година отново покажените заедно. Благодаря на господин Петър Христов. А сега изненадата, както се казва на деня, ще поканя тук един служител на Лактима Балкан, който не знае, че ще го извикаме. Точно така, Борга, ти си Борислав Досев, човека, който стои неотлъчно до болярчета. Време му е да облече екипа на клуба Ми се струва. Няма